Да, бе! Ще се видиш после с себе си. Сега, затвори си очите. Не, мърдай. Сега. Така. Нали това не е коректор? Разбира се, че не е. Той не е такъв. Стига! Затвори се очите. Мъша ми. Че си гнусен. Аз май знам кой ползваш. Онова е там, нали? Да. Спокойно се чисти много лесно. Нали? Да. Без косата. Добре. Така. Чакай. Леко с веждите. Главата не се ли използва за уста? В твоя случай не. Това повече май няма да го ползвам. Стига! Отвратителен си! Дори изгрим да си хубав. То никога няма да си хубав. Никога. Не мърдай. Сега... На кое беше наред? Затвори си очите. Чакай, нали да гласваш веждите? Не, ги. Така. Вижте без повече по очите, че ме боли. За Само ме последно. предупреждавай, добре. Айде, давай. Сега ще е по-леко, спокойно. Така. Не гледай. Така. Сега, секунда, изчакай. Знам, знаеш какво ще направя? Какво? Първо ще се покажа на кака ти и на майка ти и после тогава ще се видя. Да, ще е най-добре. Не гледай, де. Само да ти мацам косата. Не, пипай, не пипай, ще си му. Ляк. Ето това ли? Спокойно. Обеща да не гледаш. Колко време още ти остава? Малко, спокойно. Търпи се. Здравейте, хора. Аз съм тормозен. Да, бе, после ще видите и мене. Кой е по-добре за сега? Ти. То всъщност такива е да дали си са затворени отворени очи, защото ти не виждаш как се мажеш. Как те мажат. Вещица. После ще кажете, кой е по-зле гримирания? В коментарите. После ще ви покажа и мене. Така, сега малко тук. Сега, какво да ти сложа? Това. Затвори се очите. Какво е?